Здравейте, уважаеми приятели на Бутонките! Веднага след като Лески се класира на полуфинал за Купата на България, побеждавайки Септември от София с 2 на 0. Гове на Митко Костадинов през първото поле на Георги Мионо през второто. Ако не сте гледали мача, все пак е работен ден. Доволът се игра от 17.30 на Георги Спорохо пред колко? 2-3 хиляди зрители. Студено, гадничко време навън. Бих казал нормална посещаемост за такъв добой, предвид всичко, което е като заобикаляща среда. Левски не игра добре, но се класира на полуфинала за купата. Това беше целта в този матч. Този отлобой, ето просто трябва да го спечелиш да продължиш напред. И Лески изпълни тази си цел. Жребият е в петък, знаете сигурните други. Двама полуфиналисти отборите на ЦСК и Лодогорец когато записам този епизод. Разбира се, не е ясно името на четвъртия в финалата четворка. Той ще е победителя между Славия и Берое. Двобоят е последен в четвъртък на стадион Овча Купел. Толкова около статистиката на двобоя. Казах вече, че Лески не игра добре, за съжаление, защото поне аз се надявах да видя много повече креативност, фантазия, удоволствие от играта в такъв двобой, който общо взето е ясно, че ще бъде спечелен, освен ако не го подцениш драстично. И в интерес истината, не знам дали от подценяване или просто влезнаха лошо в мача по-скоро сините, но септември удари града. Още в първите секунди на този матч и можеше съвсем спокойно да поведе с 1 на 0. Между другото, тогава мача ще е много по-интересен. За неутралните зрители, разбира се, ще е да ви да видим как Лески би отговорил на това. Не се е случи. Красив гол на Митко Костадинов, дуспа на Георги Миланов, който игра цял матч. Далеч от то формата си Георги Миланов, но в крайна сметка хубаво, че най-после направи 90 минути след контузията и толкова дългото възстановяване. Стилов каза след мача, че не е видял страх в очите и в действията на Миланов, което е добре, значи че той е близо до завръщане. Левски чака ЦСК в неделя, дербито на Националния стадион и на Тенеделя Лодогорец в Разград и полуфинала за купата на България, разбира се. Тук няма приоритети. Има следващ матч, има разбира се и цели до края на сезона. Целта са участие в Европа и купа на България, докато тимът е в играта. Днес, пак ще кажа, очакваше се повече и ми се искаше да видя владеенето на топката, играта в нападение. На няколко пъти се забеляза, че офанзивните футболисти трудно изпълняват защитите функции, не покриваха добре, лескарите открадваха топки, а не се възползваха, не стигаха до голви положения. Хубаво е срещу отбор като септември да имаш повече голви положения, да имаш ситуация, които да вдигат публиката на крака, да накарат стадиона да шуми и да бучи. Нямаше нищо такова крайна сметка съвсем, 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 три пъти ще кажа съвсем, станаха четири, рутинна победа. И от тук нататък се влиза в дербито с ЦСК и гостуването в Разград. Естествено ще бъде съвсем друго. Между другото само да кажа, хареса ми отбора на септември с пълен с млади момчета. Млади момчета, които се опитват да играят и им се получава. Никак не е лошо. Не случайно Митко Костадинов дойде точно от този тим. Не се зарадва и след като вкара гола с глава днес срещу ЦСКА и ще бъде много по-различно и това е ясно на всички. Стадионът ще е пълен, националния, доколкото е възможно, доколкото се очаква, разбира се, да има, ще има страшно много фенове. Напрежението заряда ясно, да не използваме клишетата. Би било чудесно лескарите да затвърдят доброто впечатление от старта и играта в първенството от победата срещу локомотив Плодив и тази срещу ЦСКА 1948. Днес трета победа, суха мрежа за младия вратар Пламен Древ, но там в дербито и после в разград е съвсем различни. Това е идеалният момент, Лески да мине една междинна контрола, ако приемем термина в ските, Една междинна контрола, на къде да види до къде е стигнал, така след около 3 мача, да кажем с тези, които си изиграват, 4-5 матча, това са почти пълните двобои от а, първото завъртане през пролетта преди пауза за националните отбори. Ще остане от на Локо София. Добре е срещу първия и втория в класирането на шампионата сините да проверят как излежат игрово. Аз пак казвам, че докато при другите водещи отбори точко гостото е, е приоритетно и е нормално, защото там се гони титла, Лески преследва целите си, но продължавам да си мисля, че основата е играта, поне на този етап и поне сега срещу отборите от върха на класирането. Много е важно Лески да покаже игра, да покаже, че напредва игрово, да затвърди онова, което до тук вече ни показва, че може да стои много по-стабилно на терена, да прилича на отбор, да избегне до абсолютния минимум грешките, особено датинските в отбрана, които бяха специалитет последните 2-3 години част от есента да изнася по-добре топката, да е по-креативен в нападение. Мари Штило вече има по-голям избор от играчи. Видя се и днес. А влезе от момче от Беро Илян Стефанов. Той може да играе зад нападателя. Така се усилва и конкуренцията във всички линии. Сигурен съм, че ще знае титулярния си състав. Поне за дербито в неделя на националния стадион. Не случайно днес завъртя футболиста, кой по колко минутки да играе, кой е титуляр, кой е да влезе 60-та, 70-та или 80-та минута. Така че Лески да покаже на своите фенове, че труда на Мъри се възнаграждава и с а вече много по-стабилна. Даже не бих използвал добра, ми иска да е термина стабилна игра в дербитата. Да излежа равностоен, да не позволява съперника да го надиграва в по-дълги периоди от матча. И разбира се да си гони позитивния резултат, да гони победа, така както би трябвало да е във всеки един, един баш на Левски. От тук нататък ще се чака жребия за купата на България. Нищо чудно пак да е някой измежду ЦСКА и Лодогорец, там са два полуфинала на разменено гостуване, ще важи правилото за гол на чуш терен, това така поне бе съобщено днес. Нищо чудно да се падне някой измежду Слави и Бероя там мога да се напише книга за uh, мачовете между Лески и Славия в последните години, или пък да цъфне треньора на Берой. Дори няма да му казвам името в uh, този момент. Треньора на Берой да дойде на Георгия Спарухов. Прелюбопитна ще бъде и тази среща и всичко това, което ни чака до края на сезона. Така че много ми се иска сега футболистите да се поспокат. Сигурен съм, че Штилов ще ги скастри, Чу го след матча, не беше доволен и той нормално и му прави чест, че а, сподели, че не си е харесал играта на отбора, защото спокойно можеше да позамаже нещата, ами взехме важно напрежението преди другите двобои, така или да, че нищо подобно. Стил си каза право куме в очи, както и ние тук го правим между в този влог. И когато игра добре, ги хвалим, когато не играя добре, им казваме, не играхте добре. Знам, че победителите не ги съдят и в крайна сметка това най-важното. Лески на полуфинал за Купата на България. Това са три мача до трофей. Трофей, толкова, толкова дълго чакан, болезнено, мъчително и болезнено пропускан на една ръка, а ще не буквално на няколко пъти последните години. Така че, сигурен съм, че лескарите ще бъдат напълно мобилизирани по трибуните, за да подкрепят своя отбор, така както го правят винаги във вашите мачове и напоследък. И веднага след а, двубоя двобоя в неделя, след дербито, очаквайте и двата ни епизода с Никел Есандров. Той по традиция, вече добра изпитана традиция, живот и здраве, ще говори за играта на червените. Аз ще имам честа, надявам си удоволствието да говоря за играта на сините. Спирам до тук, живеем в тежки времена и съм решил, ще завършвам епизодите с чисто човешката си гражданска позиция и в края на всеки епизод ще казвам Спрете войната в Украина. Благодаря ви, че днес ни гледате.